Здравейте, днес ще ви покажа как да си направите гривна спирала. Тя може да стане на ключи, държа тази гривна. Ето така изглежда. Аз ще започна да плетя, ще ви покажа за плетката. Гледа, никой не е малко. Тук той преди бил най-малко, в смисъл това. С него правим ето така. Ето така. За да стане ключ. И другото го промушваме отзад през него и стягаме. Още един път. И ето така страна. Аз съм спочна да потъгна да ви стане ясно. Ключ. Отзад принесете, това е много лесно. Нека пак ще го направя да ви покажа. Тук стегна. Ето така. Ето така, нека стане ключ. След това през него се принесе. След това другия взимаме си друг конец, след това. И за да продължим да не стане дребно, защото става много малко, да го продължим, за да стане за така по-гривно. Правим да влезем. Така. Ако искаме, нещо един. Само когато го покажа. Още един ще направя, защото е прекалено слабо. Още един. Долу. Обаче, тъй като наложим това да го промушим, трябва да го зарежем, но ще го зарежем след малко. Започваме. Това. Ето този цвет, който е оранжеви, взимате си единия цвет, който е пак най-малки и правите ключ. Този път с жълтото от останалата гривна, жълтото, го премушваме през него, за да стане оранжево. Ако искате пък да видите друго, също как може да стане, пак така ще видите. Това да го прехвърлим отзад. Правим ключ. Ключа от оранжевото. Сега жълтата, голямата нишка премушваме през този ключ. И стягаме. И ето започва да се продължава и после останалите, ако го режете, сега ще започнем да става. Аз ще кажа още друг номер. Така. Вече започна да ни свърши оранжевия конец, затова когато ви свърши ви остане малко, просто взимате голямата нишка жълтата и го правите на конец и оранжевата го прикарвате през нея и става жълто. Така. Така. И става. Ето, стана. Всичко друго после ще го режем. Благодаря ви, това беше за мен. Ако има нещо, пишете ми в коментарите.